откриха нива с над 1 тон канабис край Сандански. В землището на село Хърсово полицейски служители намерили нива с около 275 растения. При полевия тест те реагирали положително на канабис. А общото тегло на посевите е наистина впечатляващо. То надхвърля 1 тон. Специалистите не се ангажират да пресметнат каква печалба би донесла реколтата, ако беше стигнала до наркопазара.